Здравейте, пак съм аз. Сега ще покажа един лесен трик. Трябва едно от тези карти и да разделяте, да кажем на 2. Може и повече. И да речем, той си избере една от тези 5. Например, кажем тази. Не е видя да ми бърка нещо. Осмица купа. И я слага в другото сте. И правим следния. Едно така. Едно така. Едно така. Сигурно. И другите такива карти. Ги оставяме по средата. И ако първата карта, да кажем, гледайте сега, мога да ви разбера дали мислите, че съм ги набързо. Но, да ставам по средата, както ви казах. Другите като нещо, като плюс ги направете. Това е чертата. Да. И първата карта, както знаете, поп купа. Картата беше осмица купа. Значи, правим така най-следното. Само да я взема. Поп купа е картата. Картата беше осмица купа. Ще вземаме правим така. Не е тази, не е тази, която нагоре има не е тази. Ето тази. Осмица купа. Това беше не.